В прочетения преди малко текст има толкова много различни теми, че може да ни е направо трудно да повярвам, че всички тези думи са казани при едни и същи обстоятелства в една и съща ситуация. Исус говори за властта, с която върши чудесата. Исус се противопоставя на книжниците. Исус има проблем с обвинение, че богохулства, че е обсебен от дявола. И на всичкото отгоре и родата идва и иска да заеме достойното място на трибуната. Не му е лесно, Исус. Не му е лесно, защото като се замисли човек, като погледа картинката, май почти всички са срещу него, по един или друг начин. Дори и тези, които изглеждат да са с него, не са напълно наясно какво искат. Дали искат изобщо да бъдат с този Спасител, защото е тъжна констатацията, че тая тълпа е няма под кръста. Под кръста, освен палачите, естествено, са майка му и Йоан. Няма ги многото ученици, няма ги изцелените, няма ги възкресените, няма ги нахранените, няма ги всички тези, които иначе му бяха големи почитатели. А всъщност, едно от най-силните желания на човека е да е част от нещо, да принадлежи към нещо. И това е една от силите на тълпата. Когато си в тълпата, не се налага да се задаваш въпроса кой си. Ти си част от тълпата. И дори всеки да е заради различно нещо в тълпата, това няма значение. Всички се чувстват част от цялото. Може би това е и някаква аналогия с църквата. Една от силите на църквата е това, че сме заедно. Това, че не се налага сами да се борим в живота си като християни. В контекста на днешните мисли, като че ли и тук се задава този въпрос, кои са семейството на Исус и кои са неговите противници. Или по стар балкански обичай да разделим добрите от лошите или нашите от вашите. Такъв е избора. Избора е твърде упростен, може би, погледнат по този начин, но всъщност в край на краища избора на живота не винаги е толкова прост. Ние все искаме да сме някъде в една достатъчно защитена неутрална позиция, да не накърним усещането нито на едната, нито на другата страна, да не обидим приятелите си, да не обидим роднините си, да не обидим църквата, да не обидим Исус. И накрая, насред всичките тези компромиси, всъщност е трудно да се каже ние къде принадлежим, къде е нашето място, кое е нашето семейство. Противниците на Христос в Евангелията описани са всъщност, погледнато от друга гледна точка, доста положителни герои. Това са книжниците, фарисеите, садокеите, свещениците, първосвещениците. Това е духовенството. Това е духовния елит. И това е за мен един от големите абсурди на живота на Исус, че всъщност най-големите му врагове бяха духовниците. И това е един много тъжен абсурд и един много предвидим абсурд. Защото това, което направи Исус, беше промяна. А тази промяна беше непосилна за духовенството. Защото изискваше промяна от самите тях, искаше те да дадат властта си на Бога. Не знам дали обърнахте внимание преди малко на старозаветния пасаж. Може би аз съм виновен за това, че се проповядвам върху новозаветните пасажи. А старозаветният пасаж преди малко е един страхотен пасаж. Когато народът не искаше да е вече различен, а искаше да е като другите народи, да си има цар. Което означаваше обаче, че вече Бог няма да има цар. Това е винаги цената, която плащаме тогава, когато не искаме да сме различни, искаме да сме с тълпата, искаме да сме като другите. Това означава, че някой друг ще ни е цар. Някой друг ще ни определя, някой друг ще взема от нас. В старозаветния
пасаж, Бог им показа, че това ще са всички тези данъци и отчисления и най-доброто, което ще взима държавата от тях. Интересно е, че днес църквата много се заиграва с монархията. Едва ли не като това, че църквата има йерархия, подобно на небесната йерархия, и монархическия ред на обществото е най-съобразен на небесния ред и на църковния ред. Пълни глупости. Бог не иска цар. Бог иска сам той да е цар. Бог не иска институции. Бог иска чистите ни сърца. И затова Исус не е харесван от духовенството, защото духовенството съзнателно или несъзнателно носи в себе си статуквото. Тази институция, която има толкова силен инстинкт за самосъхранение, че е готова да убие дори Бога си, вместо да поеме риска да бъде променена. Но в днешния конкретен пасаж, това са книжниците. Или пък трябва да се използва някаква по-разбираема дума, това са знаещите. Това са учените. И на учените директно им стана ясно, че чудесата на Христос са извършени със силата на дявола. Големи експерти по дяволите има в църквата. Сега, учените са една интересна категория в обществото. Аз ценя много науката, но имам известни подозрения към учените, които нямат връзка с реалността. И може би те учени бяха такива. Те гледали, оценили, но недооценили. Гледали, както гледа сляп човек, без да видят. Интересно, че те не оспорват чудесата, които върши Исус. Защото в богословието на 20 и на 21 век има много богослови, които отричат чудесата на Христос. Което си е абсурд вътре в самото изречение, как един човек е богослов, обаче не вярва в това, което пише Библията. Ми се занимава с друга наука, явно богословието не му е много на сърце. Но има такива богослови, сериозни богослови, уважавани като че ли. Едно от основните течения в немското либерално богословие, началото на първата половина на 20 век, е белязано точно от това съмнение, от поставянето по въпрос изобщо на въпросите, които са залегнали в Библията като описание на живота на Христос, като че всичко се поставя под въпрос. Книжниците, съвременици на Христос, признават, да, има чудеса, но те приемат за по-обяснима и по-логична абсурдната причина за тези чудеса, а не очевидната. Те са готови и дявола да видят за чудото, но не са готови да видят Бог. Това е наистина тъжна ситуация. Тъжна е ситуацията, защото те бяха посетени от Бога. Те имаха невероятната привилегия, за която от сърце да им завиди човек. Да видят Исус лице в лице. Да могат да бъдат там, където е Божия Син. И това не произведе никаква вяра в тях. Това произведе неверие. Произведе неверие до там те да видят в Негово лице представител, съюзник на Сатаната. Не искам да търся причина в тази тяхна реакция, да търся, че причината е в знанието им. Защото, пак казвам, аз ценя знанието. Знанието е един добър инструмент за задълбочаване във вярата. Без знание, без опознаване на Бог, без изучаване на Неговото Слово, ние няма как да живеем пълноценна връзка с Него. Но не знам доколко за нас има такава вероятност да изпаднем в подобно състояние, като тези книжници, тези учени хора, да знаем, а да не виждаме. Очите ни, духовните ни очи, както обичаме да ги наричаме, тези наши вътрешни сетива, да са слепи. Да четем Божието Слово, но то да не ни говори. Бог да ни показва нещо, а ние да не го виждаме. Естествено, че това засегна Исус и той реагира емоционално и започна да им отговаря, да им обяснява. Но те, освен слепи, бяха и глухи, те не искаха да се научат. И на практика от
Тази история, която е в Марк 3 глава, т.е. съвсем в началото на живота на Христос, до неговата смърт, включително и причина за убиването на Исус, неговото разпъване на кръста, бяха тези духовници. Духовенството, което организира процеса, което организира свидетелството срещу Христос в обвиняването му пред Пилат и самата му кръстна смърт. Една църква, която убива Бога си. Много, много стряскаща ситуация. Но самия Исус обяснява, че едно царство не може да устои, ако е разделено против себе си. Не знам дали той има предвид само царството на Сатаната. Може би той има предвид и църквата. Ако ние не сме абсолютно с Бога, ако ние позволим нещо да застане между нас и Него, то нашата ситуация много ще е подобна на описаната тук. За едно царство, небесното, не царството на Сатана, а царството на Бога, в което не сме съвсем сигурни точно на чия страна сме. И аз бих разчел така предупреждението към нас, да вземем своето решение, защото наистина духовният живот е черно-бял. Или сме с, или сме против Бога. Няма трети вариант, няма гласуване въздържал се. Как изглежда решението да сме с Бога? Отговор на този въпрос виждаме само няколко стиха по-надолу. Когато кръвните роднини дойдоха при Исус и искаха да вземат своето място, едва ли не така, като хора, на които може би Исус дори дължи това, което е, той каза, че и братя, и сестри, и майка са на тези, които вършат Неговата воля. Не са само тези, които казват хубави неща, и които знаят хубави неща, и които говорят хубави неща, които вършат волята на Бога. И това е нещо, колкото трудно, толкова и лесно за вършение. Какво имам предвид? Със сигурност не във всеки един момент знаем каква е волята на Бог. И особено в големите си решения се лутаме и си търсим тази посока, която Бог определя за нас в живота ни. И не винаги сме напълно сигурни, че това, което вършим е по волята на Бог, а не сме се объркали да смятаме за Негова собствената си воля. Но от друга страна, във всеки един момент на нашия живот, благодарение на съвестта, която Бог ни е дал, ние знаем кое е правилно и кое е неправилно. Но понякога ни е удобно да затворим устата на този глас, който ни говори отвътре, и да му накараме да мълчи, защото това, което той ни казва, не ни изнася. Не е в наш интерес. Така че, колкото и труден, толкова и лесен този избор. Зависи къде е сърцето ни. Зависи какви искаме да сме на Исус. Наблюдатели, съветници, дори съдници, или да сме му повече от близки, да сме му повече от роднини. Няма начин в протестантска църква да се подмине и темата за Богородица, защото в точно този стих тая тема се поставя много ребро. Едва ли не католицизма и православието отреждат на Мария, майката на Исус, една роля, че не е родила само Исус, ами и баща му. Че поставят над Бог Отец, едва ли не, че тя е родила Бог. Ами, може би има известно основание, и ние ще го разберем на Балканите по-добре, отколкото западняците. В Ориента родата има голямо значение. И затова семейството на Исус реагираше по този начин. Те си мислиха, че като той има някаква позиция и те като негова рода, и те трябва да се намърдат и да получат нещо, да намажат нещо от всички тия блага, от уважението, от позицията му. В Ориента е така. И за нас дори е почти нормално, защото божинащината е една повсеместно разпространена система за разпределение на постове, на позиции, на облаги. Като че нямаше нищо неестествено в очакването на семейството на Исус и в частност на майка му. И без да искам да омаловажавам нейната роля, която тя е имала в живота на Исус, тя със сигурност не е тази, за която е представена в католицизма и православието. Тя не е родила Бог. Тя не е майка на Бога. Да, тя е била използвана от Бога
и е прекрасно, че тя е предоставила себе си в служба на Бога. Но тя има същото достоинство и същата чест заслужава, като всички други участници, всички други елементи, всеки един други от апостолите, всички тези, за които ние четем в Евангелията, които бяха част от този спасителен път на Исус, от Неговото раждане, през Неговата смърт, до Неговото възкресение. Исус всъщност с днешния пасаж ни казва много повече, точно обратното на това, което се учи в православието и католицизма. Ако ние изпълняваме волята на Бога, ние му ставаме по-близки от Богородица, от тази, която го е родила. Ние му ставаме по-близки, защото ние ставаме едно по сърце, по душа, а не само по генетична връзка и по физическата връзка майка-дете. Това ни предлага Исус. Да бъдем семейство. Да бъдем едно. Да бъдем Негови. Това е едно странно предложение, защото всъщност никой от нас не избира семейство, в което се е родил. Да, в един момент ние избираме съпруг, съпруга и избираме обстоятелствата, в които нашите деца ще се родят. Но семейство, в което се раждаме, то ни е даденост. Може да кажем, то ни е подарък. Със сигурност всеки един си е фантазирал как би изглеждал живота му, ако може да се роди в друго семейство. Но тези фантазии, естествено, че са повърхностни и може би детски. Днес и сега ние имаме шанса да направим това, което иначе е само в света на фантазията на децата. Ние имаме шанса да станем част от Божието семейство. От едно семейство, в което не само е чест да си част от него, но то носи и прекрасни роднини, някои не толкова, но повечето са доста прекрасни, но и носи облагата на спасението. И това е най-голямата награда. Че когато ние сме част от Божието семейство, ние всъщност ставаме част от благодатта на Бога. Всичко това остана неосъзнато, нечуто и невидяно от духовенството на това време. Може би днес не е по-различно време. Днес всички знаят за Исус, всички имат Библии, всички си мислят, че са твърде наясно, може би точно наясно, толкова наясно, колкото бяха и книжниците, и те си мислиха, че са наясно. Но не всеки е готов да се осмели да заживее в близки отношения с Бога, да допусне Бог в дома си, в сърцето си, там, където не допуска никого. Ние поставяме граници. И смятаме дори, че е нормално да поставим в вярата си граници. Докъде вярата има право да има претенция към живота ми, към времето ми, към любовта ми. Бог ни предлага за по-лесно да махнем границите. Вместо да мислим докъде да е границата, много по-лесно е да няма граница и да отдадем себе си изцяло. С това ние се поставяме под същата опасност, под която беше Исус. Да решат, че не сме съвсем наред. Сега дали ще не сметнат за обсебени или просто за странни, за чудаци. Има такива опасности. И това, убеден съм, мислят повечето хора за това, което правим ние тук. Събират се улите на сбирка. Събираме се заедно и пеем ни работи, пък нормалните хора ни пеят трезвени. И прекарваме всяка неделя на сутрин, вместо да ходим да си купаем градинките или да ходим се купим в морето или просто да излезем и се поразходим. За условно наречене нормален човек, това, което ние вършим, това, в което ние вярваме, е лудост. И това изобщо не ме притеснява. Защото ако това, което ми носи спасение, вярата в Бог, се приема от повечето хора като лудост, абсолютно нямам никакъв проблем да бъда считан за луд. Стига да получа спасението, да получа шанса да бъда част от Божието семейство. Стига да осъзная и да видя, че това е
истинската, вярната посока на моя живот. Много хора смятат, че стават духовни заради нещата, които правят. Това е религията, за която говорих миналата седмица. Това е религията на действията, на ритуалите. Това е религията на книжниците. Това е религията на институциите. Когато спазваш определени правила, си спасен. Бог гледа в сърцата ни. И това е колкото предизвикателно, толкова и всъщност много улеснява нещата. Защото може би няма да намерим правилните думи и правилните действия да изразим своята вяра. Но Бог ще я види в сърцата ни, ако тя е наистина там. Бог ще види нашата искреност, която може би не е намерила най-оптималната реализация. И все пак, Бог наистина вижда сърцата. И Той няма да ни съди по свещите, които сме запалили или не сме запалили, по дискусите, които сме пуснали, по облеклото, което сме имали в църквата, по думите, които сме изговорили или това, което сме примълчали, а по нашите сърца, защото Той вижда там. Понякога ние си мислим, че сме уфанали цаката на Бог. Че сме успели да го умотаем, да разберем как хем да си правим каквото искаме, хем той да няма какво да ни каже. И това е, което аз наричам религия. Религията на свещите за 10 стотинки, които са внос от Китай или пък са правени в нелицензираната свещоливница Филиенци. С тези свещи аз купувам душата си и спасението. Така мислят много хора, ужас е така, проповядва църквата. Или с определени действия, с това, което върша, аз му затварям устата на Бог, защото Той няма какво да ми каже. С това искам да обърна внимание на една друга тема в днешния пасаж, която всъщност пак същата тема. По някаква причина Исус казва тези думи, които нямат на пръв поглед нищо общо с останалото, което казва. И това е темата за хулата срещу Святия Дух. Не мога да ви кажа, не мога да изброя хората, с които съм говорил на тая тема. Това е много любима тема на традиционните протестанти, така ще се изрази. Всичко не е ясно друго за спасението, само този въпрос не е ясен. Каква е тая хула? Какво трябва да кажеш, че да не можеш да ти се прости? Голям въпрос, голямо нещо. Хулата срещу Святия Дух е изрекаха книжниците, за които говори днешния пасаж. И хулата срещу Святия Дух е нашето неверие. Да обърнеш гръб на Бог, който ти протяга ръка. Божия син да е пред теб, а ти да го наричаш Сатана. Или просто да кажеш на Бог, не ме интересува спасението, което ми предлагаш. И макар много хора да не казват тези думи, цялостната им реакция към Бог и към вярата е такава. Не ме интересува жертвата на кръста, не ме интересува Бог. Аз съм си Бог в моя живот. Това е нето към Бога. Обратното на другото, за което говорихме, какъв би следвало да е нашият отговор, нашата реакция, да сме част от Божието семейство, да кажем да, да бъдем спасени, както искаме може да го наричаме. Това тук е обратното. Защо е непростим грях? То малко става като теоретичния въпрос, дали Бог може да направи толкова голям камък, колкото да не може да вдигне. Има ли нещо невъзможно за Бога? Има едно единствено невъзможно нещо за Бога и това е да прости на човек, който не иска да му бъде простен. Да даде спасение на сила. Цената е платена за целия свят. Има достатъчно пролята кръв на Голгота. Но който не иска да получи от милостта, неговата свободна воля няма да бъде изнасилена от страна на Бог. Бог уважава свободната ни воля, защото тя ни е дадена от Него. И отговора не е непростимия грях. Защото той е непростим не, защото е по-различен от другите грехове. Този стих не би следвало да
ни кара да категоризираме греховете по степен на простимост. А защото ако ние помолим Бог за прошка, значи не сме извършили този грях. Ако ние се обърнем към Бог с молба за спасение, то този грях вече е превъзмогнат, той не съществува. Но в живота на един човек, чийто отговор към Бога е не, няма как да дойде прошката. Защото единственият начин за получаване на прошка е тя да бъде поискана, поне спрямо Бог е така. Има твърде разнообразни представи за това какво Бог може и ще прости. Има течение в християнството, които считат, че Бог ще прости на всички хора. Защото той не може да направи разлика между тези, които заслужават спасение и тези, които не заслужават, защото няма голяма разлика. Другата крайност е, че ако наистина приложим безпристрастно всички правила, които сами си определяме, никой не може да бъде спасен. И истината може би някъде по средата. Слава на Бог, че той не е толкова дребнав, колкото е дребнава църквата в дадени моменти. И че той е много по-широко скроен относно дори собствените си правила, които дава в Библията. Защото и начинът, по който Исус тълкува закона в проповедта на планината, говори, че е важно сърцето на човек. А не са важни само външните отделни проявления. Дали Бог ще спаси целия свят? Не му липсва любов? Не му липсва любов към всеки един и все пак не ни е работа да дадем оценка за целия свят. Струва се да дадем оценка за собствената си душа. Дали искрено молим Бог за прошка, дали наистина искаме да сме част от Неговото семейство или живеем с забавната илюзия, че сме му сложили на Бог юзда и той няма друг избор, освен да ни слуша. Може и да си го мислим. За жалост няма как да е така. Да бъдем верни на Исус. Едно голямо предизвикателство. Предизвикателство, което иска от нас да устояваме принципите си, да устояваме вярата си. Това е една от основните причини за канонизация в църквата, защото повечето от хората, които са били твърди във вярата, са били убити за това. Обществото, света, независимо от епохата, трудно понася смелите вярващи хора. Най-красноречивият пример за това е сам Христос. И щом духовенството и църквата не се посвениха да убият Божия син, едва ли ще подминат нашата вярност и нашата принципност и все пак се струва да бъдем верни и принципни. Защото се струва да угодим на Бога, а не на хората. Струва си да обикнем Бога, а не да си създадем почитатели със съмнителни ценности. Наистина, вярата, следването на Божията воля са по-ценни и по-силни връзки, дори от кръвната връзка. И смятам, че ние като вярващи хора, надявам се всъщност да го знаем. Аз го твърдя, макар че може би не важи за всички, би било хубаво да важи за всички, че ние в църквата като вярващи хора имаме по-близки отношения, отколкото дори с кръвни роднини. За някои отношения е така. Аз бих добавил, жалко за тези, с които не сме толкова близки. Губим. Пропускаме благословение. Бог отваря врати. Отваря вратата на църквата, което е неговото тяло, неговото присъствие в този свят. Отваря пред нас вратата на небето. А ние си помим, правим си сметки, анализираме, сверяваме това, което Бог ни каза, съзнанията си, притегляме възможностите. Исус ни прави наистина неустоимо предложение да бъдем Негови. И аз
искрено се моля и се надявам да приемем това предложение. Защото това е всъщност най-изгодното предложение, което някога сме получавали. Да предадем себе си на един, който има всичко, може да се погрижи за всичко, има съвършената доброта и грижа за нашия живот. Няма по-добър, на който да поверим живота си. Дано да не бъдем като книжниците, които много знаят, но тяхното знание не е родило нищо. Един американски богослов Толзър е казал, че неизползваната истина става неизползваема по същия начин, по който стават неизползваеми и неизползваните мускули. Неизползваната истина атрофира. Неизползваната вяра атрофира. От нас зависи как изглежда духовния ни живот. В много неща може би наистина сме жертва на обстоятелството, но не е във въпроса на вярата. Там Бог ни чака да изберем. Моля се да изберем доброто, да изберем Него. Аминь.